Добре дошъл в моята веб страница. Знам, че не е особено вълнуваща. Тя е напълно празна. Но всяка веб страница започва по този начин. И скоро ще ти покажа как да построиш страницата. Първо, нека ти покажа скелета на една празна веб страница. Всяка веб страница започва с едно забавно нещо, наречено Doctype, в горната част. А това обикновено е сигнал за браузера, че тази веб страница е написана на съвременен HTML, а не на тромавия и стар HTML. Продължаваме към първия так на страницата. HTML е маркиращ език, затова в него има само тагове, а так е едно от нещата, които започват с триъгълна скоба и завършват с друга триъгълна скоба. Ако обичаш математика, можеш да мислиш за тях като за знаци по-малко и по-голямо. Първият так на всяка страница винаги е HTML, точно под DOCTYPE. Това е отварящият HTML так, а най-отдолу е затварящия HTML так който е същият, с изключение на тази наклона на черта, която е много важна. Тагът HTML трябва да съдържа всеки друг таг, който изгражда тази веб страница. И затова затварящият HTML таг е чак в дъното на страницата. Много HTML тагове са под двойки като този, но не всички са такива. След тага HTML винаги идва тагът HEAD, който съдържа тагове, които помагат на браузера да заради страницата, но не съдържат неща, които потребителят вижда. Тагът Meta Дава на браузъра повече подробности за това как да заради страницата. Например, ако използваш често срещани символи, като този от английски язик, а не по-сложни за зареждане символи, като този от арабския, тогава мета трябва да е UTF-8. Следва TitleTag, който браузърът използва за да разбере заглавието на страницата, което се показва в горната част на браузърите и в отбелязките и в резултатите от търсене. А тук в Khan Academy заглавието се показва над нашата веб-страница. Ще променя заглавието. Ще направя страница за зайци. Пише All About Rabbits. И може би виждаш как се промени и там горе. Добре. След като приключихме с тези детайли, затваряме тага Head. И продължаваме към тага, в който ще се случи всичко. Тага Body. Сега е доста скучен. Просто едно начало и един край. Какво трябва да направя? правя страница за зайци и за това вероятно трябва да заявя в едно голямо, хубаво заглавие в горната част. За да добавя заглавие, използвам тага H1 и пиша All about rabbits. Всъщност имаме 6 тага, които можем да използваме за заглавия H1, 2, 3, 4, 5 и 6. H1 е най-важното заглавие на страницата. H6 е най-маловажното заглавие. Ще добавя още заглавия за други секции и ще използвам H2 тъй като тези секции са малко по-маловажни. Ще добавя и малко песни. Добре, чудесно. Сега ще добавя някаква информация. Целевата аудитория за тази страница са извънземни, които никога не са виждали зайци. Затова трябва да им дам добро описание. Всъщност мисля, че ще ми трябва цял параграф с информация. Как мога да отбележа параграф в HTML? С тага P. Затова поставям так P и след това ще продължа и ще поставя тук информацията, за да не трябва да ме гледате как пиша цялото това нещо. Красота! Извънземните ще се нуждаят от песен, с която да поздравят зайците. Затова ще им дам текста на моята любима песен, а за нея отново ще използвам Пи. И ще поставя песента Малкото зайче фуфу. -фу". Много добра песен. Но. Текстът е на един ред. Как извънземните ще знаят кога има паузи? Защо браузърът не изобрази новите редове, които поставих тук? Всъщност, браузърите обикновено игнорират новите редове и интервалите в HTML кода. И ако искаме браузърът да зареди нов ред, трябва да го кажем изрично, като използваме друг так. Тагът br, който означава нов ред. Затова ще поставя таговете br след всеки ред. Сега вече изглежда като песен. Забелязваш ли нещо странно в BR? Няма затварящ так. Ако помислиш за това, един офред няма съдържание, за това няма нужда нещо да го затваря. Отварящият е, так е всичко, от което се нуждаем. И сме готови. Извънземните ще научат основните неща за зайците, а ти научи основите на HTML. След като приключа с говоренето, поиграй си с това и се опитай да промениш някои неща. Когато приключиш, продължи към първото си HTML предизвикателство. Този урок е локализиран на български от Сдружение Образование без раници с помощта на Фундация Америка за България, Skyscanner, Graffiti Studio и помощта на доброволци.